Играем Brawl Stars, ама Brawl Stars е почивка. Обаче няма да чакам постоянно за няколко минути. Преди това сте актуализирал го някой в този вашия вторник на 27 август сте актуализирал го. Трябва да чакам. Чакам и още да се пускам играта за Brawl Stars. Ама е този почивка има нещо. Ремонт имам. Прединствено, който казал трябва да питал за един месец след това Бери. Казал неща, който сте имал мишки или колкото. Мишмашовите прави неща. В септември чак ще има някой. Чакам. Тоест, той е свършил, не знам. YouTube, TikTok трябва да сте влезнал, не става. Актуализация. Еми хора, и сега ще актуализирам ги Brawl Stars и започвам пак да играем. Сега ще актуализирам. Чао!